не, спокойно. Не, ще падна в камина. А в пет изпада ли пружината, бе? Не. Вот там пружината, бе. Не, почва да ми хареса това. А, спокойно. Ето, диагонално и диагонално. Аааа, ето го! Ето го! Снимай клип! Да, гумата леко захапва обаче. Не брежда така. Чакай, тази гума опира в брони, във фар ще изплюе. Всичко ще се изплюе. От тази страна е големия. Дай наляво сега, наляво излизе, е, там нагоре в гората отиде. Къде е тук тръгна? Тук е лесно. Много са приятни на това нещо, това са ми тесни, не мога да кара. Еми, Слави не ще ми ги даде, Ицу му е дал едни батки, не ще ми ги даде. И освен аз ти дам едни.